Да изсъкнеш пъти. Така, искам сега да стискате палци за мен. Да бе. Няма. Но за куиш пари да умрежи. Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешният епизод на Fall Guys. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, айде да не са 10 000, защото виждам, че отдавна не сме ги правили. Нека минем 3000 лайка, така че не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. От утре и други ден ви очакват най-вероятно две нови поредици, така че очаквайте ги с нетърпение. А сега ви пожелавам приятно гледане. Състезание ли? О, лед! Монстър, аре след това почивка и до вечера ще снимаме педо. Не ми се снима до вечера. Да изсъкнеш пъти! Вече съм изморен и ми се спи. 2 часа работа свърши и е изморен. Може и утре да ми дете. Отляво или отясно минаваме? Всеки откъде си иска, бе, пич. Отляво е трайхардърското по принцип. Добре, те минаха твърде много хора там. Ебе, то ме троли нарочно ли или е просто тъпо? Оле! Патладжани! Една ягода имаш и мен удари. Опа! Патладжани вика. Боровинки му падат на главата, той... То ние стигнахме по-бързо от тях. Верно са боровинки. Ама това защо са го направили не толкова бързо? Ох! Брат, ама мръднете се, бе! Преминах. И това не ме ударя, ама играта казва, че ме е докосна, така че... Давай! Аз ще мина през ръкавиците. Аз ще заобиколя като интелигентен човек. Опа! Еми не, аз минах през тях и оцелях. Ооо! Колените звънчета ме бомбардират. Това ме прецака. Бях измамен. Айде, финиш! Аз и монстъра заедно. Сашко, а ти? Колко романтично. Тя не финишира ли? Аз финиширах при вас. Ти пък за каква се взе, бе? Ай, сега помината изпадат. Лека! Ей, има динозавър и някакъв пингвин деца живи. Има сладолетче, крокодил. Къде? Охо, е отес. Монстър е... А, не, състезание. Да, бе, и на всичкото отгоре е същото. Абе, тая игра ще гува ли се? Добре, айде! Казахте си тъпото лого. Ох, това сега ще боли, има ръкавици пред нас. Давай, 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 давай. Оцели. Минавай, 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 минавай. Опа, аз ги тесля. Тъп вятър, гнусен, майка ти. Що бе, какво му е на вятъра? Издухаме назад. Оле! Не, това беше умишлено, нарочно. Върнаме най-и в началото, ти е баваш ли се? Ти къде искаш да те върне? Брат! О, не. Ма да играя! Няма да играя! Защо ме върна най-отзад? Абе, защо ме удари, бе? Майко, ако не завърша... Ще ги убия. С 15-та. Това се няма да стане. Ти пък ще кажеш. Няма да стане. Добре! Пред тебе, Васе... Не! Yes! Наказам! Я как те пуснаха този, защо се деши и не мърваше? Знаеш ли защо? Защото елетите не тръгнаха! Бяха спряли! Предсагаха се, бях 22-я, брат! Не мога да повярвам! Е, сега вече ще е от ЕС. А не, пак състезание. Е, тия са трябва да си ги стрим. Това няма как да го бия, така умирам. Аз ще изчакам някой да ми ги нареди. Нали? Абсолютно. Айде, Роби! А, не, аз виждам направо място, къде да си ги скипвам. Те са ги наредим. Айде, чао ви. Да. Ох, не се хванах. Аре, бе! Така. Давай, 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 давай. Нещо, което съм играл някога. Не, Васил е тука, майната ти. И ти ли го мина? Брат, гледай ги, какви са тъпи, бе! Не, не мога да той не е тъща. Добре, минах го! О, не, той е досадно, човек. Той е много досадно. Ох, паднах. Няма да си пред мен. Далеч. Стигаме, брат! Така, малко ги приближете, бе! Айде, направи го! Финиш! Ми браво, брат, сега няма да финиширам, защото тия тапанари не могат да го доближат. Аре, Сашко! Няма да игра, виж ги тия попада, бе! Давай, Сашко! А ти минал тя! Има монстър, е, той ще те прецака. Чао, не ми се играе тази игра. Това няма го игра. Аз им направих всичко и те всички минаха, защото никой не искаше да го направи. Ма, това с тъпите ветрове. Мале тия ветрове, защо съм в играта. Кой идиот въобще успя да го измисли това толкова зле? Аз като ви казвам, че най-спокойните игри най-много изнервят, вие не вярвате. Аз спокойна игра, бе. О, това тук съм сигурен, че много хора сега няма да го минат, защото това някои не са го играли и финала е доста прецакан. Вие сте 14 човека. Ти ще умреш. Така ли, бе? Станахте само трайхардари. Вчера го играх 3 пъти това нещо, няма шанс да го загубя. Хубаво, има пичове, сигурно имат над 8 000 часа в тази игра, така че... Айде, най-отпред съм. Сега ще видиш. Екото е колко и дълго. Бая. И финиша е сладък. Това е ужас. Трябва го паниш, че да се залиш, бе. 9 човека, добре, 3 ще отпаднат. Аз няма да съм от тези 3-ма. Ох! И това ми наби една тупаница. Ашко излиза отпред. Така. Защо и двамата сте първи в момента, бе? Бърха. Бързо минавай! Аз поем на това вляво. Леле, два пъти. Айде газ. Опа! Опа! Така! Няма да стане. Влизам! Аз съм преди финиша! Добре, не знам как стана ти. Тук мене не ме удря това, аз съм Господ. Добре, удари ме накрая, де. Златното! Мога ли да съм първи? Ага. Ох, не, този ми го взе. Аз не знам... Как реши тя да мине от тук? Просто няма обяснение. Така. Най-лошия път избрах. Буквално най-лошия. Точно накрая съм. Еми то, аз не си го избрах сама. Аз не знам на къде отивам. Това ме удари. Ти е баваш ли се? Видя някакви други. Изтървах. Брат, айде бе! Това се няма да финишира. Типа ще кажеш. Гледаш ли? Не го оцелих! Ще кажа, да. Не го оцелих! Абе, тук можеш да минеш. Не може, не може. Ма можеше! Брат, е, от тук трябва да вляза! Айде, GG, направи го. Давай! Давай! Айде! Как трябваше да се хванеш на той? Не се хващаш. Трябва да се хващаш, защото минава. То може. То може и да се хванеш, ама е по-трудно. Аз изобщо не знам как трябва да мина той накрая. Така, искам сега да стискате палци за мен. Да, бе. Няма. Поно загубиш първи да умрежи. Бах ти, приятелите, отивам да плача. Волейбол, волейбол, волейбол. Олеле. Какво е това, бе? Нати кактус. Това не е кактус, какво е това? Палма. О, не. Това е лабиринт. Има токанче. Да му подсказваме ли? Да. Измама. Ох, мале! О, майко, тото ще е мъчение. А ние може да гледаме отгоре и да му помогнем, но няма. Айде бе! Няма. Дано пътя като вчера, аз го помня. Брат, не се повтаря, най-вероятно е произволен. Нали го помнеше, защо завина там? Защото забравих. Тук май само един мод да спечели, нали? Да. Да. Еначе ти губиш. От другата страна. Те пичовете ви ще си го знаят пътя. Стой! Още нищо не се знае. Знае се, пича си знае наизуст пътя. Айде! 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 Това съм сигурен, че не спечели само защото не знаеше, че... Чакай, чакай, монстъре. Отдолу има, натискаш П, репорт плеер. Да, чакай. Давай, патка. Грифинг, патка, търни. Ус! Окей. Василе, дано те баннат. А, за какво? За unsportsmanlike conduct. Добре. Айде! Още една коронка! Вдигнахме левел! Вие казвайте. Айде. Да заспиш на плажа и да се препечеш. Аз никога не заставам на слънце, имам алергия от слънцето. Още по-добре. Еми, няма да ме... Какво нямаш алергия? От тебе, защото си много далече. От монстър имам понякога. Понякога? Само през лятото и зимата ли? 24-7. А, това как е понякога? Това не е ли винаги? Така. Тук са тия тромбони ще го завъртят това пред мене, нали? Паднаха. Не се върти, нали знаеш? Не знам, ама изблъскаха. За първи път падам на това нещо. Да, знам, но за първи път падам. Така, това тук е лесно. Всички вървят в една линия. Идеално, идеално. Айде бежеца, бе. Ай, стана задръстване. Някой ме държи да му го... Няма да му го... И аз минах. Това метне, защото е толкова трудно. Това е лесно. Абе, аз завърших преди всички ми, така че съхнете и двамата. Айде! Виж извънземното колко е тлъсто. Кое от всички? А във филма е бахти хърбавото. Сещам разнообразие. Нещо по-различно. Ехе, колко време се завъртя, бе? Иска да даде разнообразие. Мина волейбола! Разнообразие. Добре, че го минах. Разнообразие! Това е защото го каза. Мина всички игри. Мале, но ти ще станем експерти вече. Аз вече наистина го минам винаги. Ако ме пусне, за четвърти път на тия боксови ръкавици, ще се самоубия. На боксовите ръкавици е най-лесно да го минеш бързо. Се тая, просто ми писа да ме пуска на тях. Мене ме пуска между другото тук поне всеки път на различна входна врата. Ох, не съм на боксовите. О, пак съм на много тъпо място. Аз съм на прекалено много боксови, че ми трудно определя. Всъщност има боксови, но са по-различни. Да, отново изглежда. Ветрове! Тичай, тичай. Е, тук няма да съм от първите, ама ще завърша. Тук е изглежда значение за финиша ти е как те е пуснал по принцип. Майка ми ще е... Така. Майка му отдай. Стой, не ме пипай! Само аз... Добре, ударим по домата. Няма да игра. Леле, какви сте говеда, майко мила, какви сте живи. Сашко, откачи! Ева, майка! И той откачи. Ох, ударих се в стената. Що бе да не умря? Три пъти! Оу, миличкия. Ма моля да се хваща, бе, ти олигофрен ли си, бе? Гнусно малко човече. Аре, бе, аре, бе. Ниш се, бе! Бъгна. Я, Сашко е до мене. Айде, джи-джи. Какво пада? Чао. Приятна игра, бе. Айде, би имаш време, бе. Малко са завършили. Лесно, вече. Ох, миличкия. Щом не го мина по четвърти или 10 пъти, аз вече не разбрах. Няма да стане нещо. Тотално различно нещо. Нямащо нищо общо с нищо друго, което сме играли до сега. А, не, това за топките. Е, това е с невидимите пътища. Това е гадно. А, добре. Реко, че пак трябва да се надкачвам върху тези жълтите. Ма не, това е. Пак е с жълтите. О, ще после. Не, чак, това е различно. Ами, и аз лефтвам. Що бе? Че ако е с тези жълтите, аз нищо да играм. Майче... Не, бе, това не е тия зелените, просто тях ще отскачаш, ще разкачаш. Не бе, има невидим път. Ето го пътя. Ааа, бахте потият. Оля, той е власти момент. Напред. Тука наляво. Мисля, че наляво ще е пътя. Да. Да, никога не познавам тя работа. Почти наляво. Опа. Надясно, бака, не мога тогава. О, не. Това се дай директно надясно. Чакай малко. А тия зелените са по-скоро сейфове, така ли? Така. Сейфове ли са? Май са сейфове, трябва да стъпиш върху тях и така се запазва платформата, на която искам. О! Да, ето Васил го върна на друго. Василе, цъквай зелените неща. Чакай малко, бе. Не, не са сейфове. Аз знам къде е финиша! Айде! Как знаеш? Отгоре го показва. А, боже, това нямаше и първи го вида. Айде, е, първи съм! Тупа лесно, ако го гледаш. Еми да, лесно е. Бе напред. Не на това, бе. На... Диагонал, диагонал е, диагонал е, диагонал е. Абе... Надясно е диагонал към финиша. Насам? Не бе, надясно бе! Не. Диагонал! Е така, е по тоя! А... Брат, ти си... Ама аз мислех, че си умряла бе! Наляво, диагонала, диагонала! Давай, давай! Еее! Yeah. Аз помислих, че гледам някакъв бот! Абе, бот гледаш, че! Ем, не се бавам! Завърши. Тотално изключих, че играеш! Я пробай... Чакай сега. Мини от ляво и мини на... Не, ще седя най-отзад сега. Да ви... Не бе, човек, тръгни пред... А, да, всеки път е различен път. Да бе. Всеки път е различен, естествено. Е, сега да умрете всичките! Какво гръмна? Аз ги гръмнах. Така ще избия, Василе, ти тъпанар ли си? Какво се метна право в... Смъртна. Абе! То ви изчумбило са като... А това след колко време гърми? А, добре, перфектно! Опа! Идеално! Давай! Аре бе! Бъди смелва се, бъди смелва се! Отиди, знаеш, че е на там пътя. Не. Сега не си смел, няма да завършиш! Тръгвам си! Аз не завърших. Край, това беше. Надявам се, че да ви е харесал, хора. Никога повече няма. Бах ти вързали амот! Ох! Първата я спечелих, ама втората накрая мода беше супер вързал и не успях да се класирам за финала. Надявам се все пак епизода да ви е харесал и да искате още на тази игра. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!